Давид, пак ли крещиш? Чуваш се из цялата къща. Among Us, Siren Head! Случайно ги извиках тези неща. Татко ме предупреди. Искаш да ми вземат не само таблета, но и телефона ли? Хайде, осъзнай се. Просто имах предвид, че аз и робота сме добри танцори. Покажи. Виж, тук натискаш бутон и той танцува.